Здравейте, моето име е Снежана Дегтярева. Сега правя този видео за вас, да знаете как да направите поръчка и възползвате с тази акция 100 лева, поръчи на 100 лева и плати 30 лева. Вие сте кога влизате в abralik.com. Тук ще излиза такова прозорица и трябва да напишете код за потвърждаване. Потвърдите телефон. Чакайте, побъркала. Така. Потвърдите телефон. После вие сте влизате в своята профил. Тук ще пише вашето име, вашият номер на консултанта. Вие сте натискате направи поръчка по артикул. И изберете до пункт получаване това офиси. Ако вашият град няма офиси, можете да направите на Сава Радулов. После ние сме ще изпратим по еконт за вас. И натиснем продължим. Запазим. От този момент вие сте имате постоянно 20% отстъпка. И тук пишем артикули. Тук нагоре можете да отворите, виждате такова книжка. Можете да отворите и разгледате каталог. Той отваря и можете да изберете артикули, които искате. По такъв начин. После, кога натиснете... Извинявайте, кога натиснете направи поръчка, да, по артикул. Виждате, в вашия личен профил имате 50 лева. Направи поръчка. Например, аз ще вземам там червило, да. Червило. Давайте това. Ще излиза снимка. Снимка има съответствие. Например, два броя, да. Там шампуан. Шампуан, давайте той. Всичко какво за вас трябва. Няма значение. Всички продукти по каталог можете да изберете. Ако вие сте тук не виждате надолу какво избрали, натиснете обнови нагоре и ще виждате. Давайте какво още. Давайте, даже не знам, нямам сега каталог. Добре, кислородна експертна маска, матиране и почистване, там две бройки. Друго, давайте сенки някакви вземаме. Само так. И... продължаваме. При нас сега ние сме взех на 61 лев. Трябва тук да пише 100 лева. Не по-малко е от 100 лева. Продължаваме. Давайте пудра. Да. Так, тук има пудра за лице, да? Например, вземаме пудра. Тук можете да прочетете всичко, което свързано с тази пудра на сайт. Какво тя да прави, изберете. Ако трябва консултация, можете да напишете Viber, аз ще помогна и отговоря. Так, 92 лева. Давайте още нещо. Трябва да купим. Да, бъде 100 лева. Давайте някакъв крем, да? Експрес коректор за кожата около очи. Так, и вот сега проверяваме. Обновим страница. Давайте, можете да по такъв начин да обновите страница. Перезагрузите. И тук виждаме 103 лева. Да, ние сме направили. Продължи изготовяне на поръчка. Тук на втора стъпка задължително отваряйте. Гледайте какви акции за вас предлагат. Аз предлагам да отворите той гел, дезинфициращ за ръце, затоа што той подаряват за 4 стотинки. Виждате? И вземите, моля ви, отколко тук пише максимално за стоки, толкова вие сте и вземите. После надолу и тук натиснем и приложи промените. Кога това направите, ще излизате надолу-надолу и продължи изготвяте овената на поръчка. И още надолу и виждаме. Общо по каталог ние сме взех на 103 лева. Виждате, да? По две бройки. Такви неща, да, червило, скипи. На 103 лева.
И после натискаме потвърди поръчка. И кога потвърждаваме поръчка, при нас сега ще излиза сума за плащане. Плащане да плащате с карта. Проверите своите мейл, там ще бъде информация и видео как да плащаме с карта. Сума за плащане 34 лева 0,6 стотинки. Пожелавам успех на всички. Ако имате въпроси, пишете на Viber или обадите по телефон. Приятно пазаруване! Чао!